остана в светлина. Колко ли неща знае, но не казва тя. В клоните се крие душата на дете, с чисто озарено в очакване лице. Да бъдем заедно, заедно, брати и сестри, майки и бащи, както преди, както винаги преди по Коледа. Да бъдем заедно, дядовци, баби, стари, млади, както преди и завинаги по Коледа. Братя и сестри, приятели добри, вятърът отвя далече по света. Лоши или добри, но заедно в мечтите си, щом имате сърце, подайте си ръце. Злото забравете и грешките простете. В този светъл ден аз искам да си с мен. Истина една чакате в нощта, по Коледа в дома стои една елха. Да бъдем заедно, заедно, брати и сестри, майки и бащи, както преди, както винаги преди по Коледа. Да бъдем заедно, дядовци, баби, стари, млади, както преди и завинаги по Коледа. Злото забравете и грешките простете. В този светъл ден аз искам да си с мен. Истина една. Приятели, на този свят семейен празник се обръщаме към целия екип и към всеки един по-отделно, за да ви поздравим за избора да сте част от Oriflame. Благодарим ви за единността, за всичко, което преживяхме заедно през 2015. През нея имаше успехи, повече клиенти, нови нива, отличия от компанията. На проведения в Египет мениджърски семинар за Централна Европа, екипът ни бе с най-много представители. На старта сме на 2016. Пожелаваме ви здраве. Пожелаваме ви добруване. Добруване в сърцата и мислите ви. Добруване в семействата ви. Вярваме, че 2016 ще е най-добрата от всички досега. Всеки един от вас ни е ценен. И този, който предпочита козметиката и уелнес от Oriflame, и този, който е избрал да успява с Oriflame. Убедени сме, че имате визия къде искате да сте след една година. И нека към визията за успех да прибавим и тази за щастие. Да носим в сърцата си любовта, благодарността, прошката и мъдростта. Бъдете истински щастливи хора. Вярваме, че ще бъдем все по-привлекателни за младите хора и те ще бъдат все повече в екипа ни. С нетърпение очакваме да празнуваме заедно радостите и успехите на 2016 и да ни е много забавно. Весела Коледа и щастлива Нова година!